здравейте хора, добре дошли обратно във влог 3. Абонирайте се канала, лайкчето с каманката. И така, сега си идвам от Даскал, 20 минути чаках за тая лавка. И да, сега ще ви покажа по какъв път трябва аз да мина, за да се прибера. Погледнете защо лед става. Ето, то е хлъзгаво. Ето. И вместо то, от тук ще минем по снега. Някакви маркирани територии. Така е. Добре. Да даваме оттам или оттам да ми? Айде оттам ще мина. И сега схода малко навънка. Тъкмо и ще е по-дълго видеото. И така. Добре. Аз не мога да ям нормално. Защото снимам този влог. Така. Да кажа, че от това 1, 2, 3, така до 10, тук има. Ама не се вижда много. Нали, замръзнало, но това нещо аз и баща ми сме го направили. Буквално ние, но който вярва да вярва. Сега ето аз изчиствам сега този лед сняг, за да ви го покажа изцяло, да го видите. И да. Ето, сега само стигнахме на ледо. До девятката е. Сега десетото и последно. Така. Ето ще ви покажа. Ето. Почваме от тук. Не, как? Тук е 4. Не, от тук е всъщност. Така. Ето. 1, 2, 3, 4 и 5. Ако виждате, 6, 7 и 8, 9 и 10. Така. И нали, пак цялата дама. И да. Така, тази дама е на или там нали на онова нещо, нали да. И е на няколко години вече. И нали и нали не е много важен спомен. И да. И да. И в момента е студено навън. Духа леден вятър. И аз съм навън. Така. И много ми се яде сладолед. Ако и на вас ви се яде сладолед, абонирайте се канала. И пишете в коментарите хаштаг айскрим. И е студено навън. Аз замръзвам. Тъкат ми сволите. И да. Тук сякаш има кактуси. Мини кактуси. Ето ги.
Това е там. Нали? Ама е зелено. И... Ето, гледайте се. Тук е... така. Тук е зелено. Няма никакъв смисъл. Буквално. И да. Това беше от мен, хора. Чао. И до утре за влог 4. Ако ви е харесало, камбанката, лайкчето и subscribe. И